Уважаеми Шри, от българската преса знаем, че обичате да се представяте като дете, което не иска да порасне и което гледа на света като свое семейство. Искате ли да добавите още някои щрихи към този автопортрет? Да. Светът е едно световно семейство, когато имаме чувство на принадлежност с него. Езикът не е бариера. Религията не е бариера. Културата не е бариера. Човещината е това, което ни обединява. И в същото време сме свидетели как тъкмо културата, религията и другото, което ни различава, е причина за сериозни конфликти между хората по целия свят. Бих казал, ако сте мъдър, различията ще ги празнуваме. Ако нямаш мъдрост, създаваме конфликт от нищото. Добре, обаче как да си набавим мъдрост? Защото факт е, че част от хората са мъдри, но една огромна част не са очевидно по тези критерии. Образованието, обучението. Мултикултурно, мултирелигиозно образование, което да доведе до повече толерантност и повече човек да научи. И трябва да се облегчим, да се освободим от стреса. Това е едно нещо, което всички трябва да обърнем внимание. Това е да имаме едно общество без стрес и без насилие. Това е чудесно казано, само че изглежда много трудно постижимо. Стресът и насилието ни се струват една абсолютно органична част от съвременния свят, от съвременната цивилизация. Всъщност, вижте, насилието е резултат от стреса. Ако някой не се е наспал добре, няма достатъчно енергия и ако имат рани и белези в ума си, те стават агресивни. Ние преподаваме, че чрез дишането можем да успокоим ума си. Когато умът е спокоен и човекът е щастлив, не е възможно за него да извърши някакво престъпление или насилие. Всичко е в ума. Нищо не научаваме за ума си, нито в училище, нито у дома. Проповядваме на хората, казваме им, не бъди ядосан, не се притеснявай, не се разстройвай, но не ги учим как да го направят реално. Точно тук древните индийски техники на дишането са помогнали на милиони хора от векове наред. In India, usually they used to keep it for themselves. I thought this should be available for everybody. В Индия обикновено са го пазили за себе си, но аз сметнах, че това трябва да бъде на разположение на всеки по този свят. Because it's so useful. Защото е толкова полезно. A violence-free society. Общество без стрес, disease-free без body, насилие, тяло без болести, confusion-free mind, ум без объркване, inhibition-free intellect, интелект без страхове, trauma-free memory, памет без травми, sorrow-free soul. Душа без тъга It's a birthright of every individual. Е рожденото право на всяко човешко същество. Казвате, това е древно знание в Индия, което сте решили да дадете на целия свят. В същото време сме свидетели, че и във вашата земя има конфликти на етническа, на религиозна основа. Очевидно и там не всички хора владеят това знание и това умение. Със сигурност е така. Дори в Индия не го знае всеки. Защото светът е...
Има много медиите, всички тези насилствени видеоигри, децата израстват с тях. Изпреварвате мой въпрос. Дали телевизията и компютрите имат значение за порасналото насилие в света? Но вие вече ни отговорихте. Бихте ли ни казали какво представлява тази дихателна техника, която ви даде световна популярност и в която толкова хора са се увлекли? Всяка емоция има съответстващ ритъм на вдишането. Ритъм на дишане. Ако обърнеш внимание на ритъмът на дишането, може да промениш състоянието на ума. Добре, възможно ли е да дишаме по-различно от начина, по който го правим непрекъснато, без да се замисляме? Всички имаме 10 пръсти, нали? Някои могат да свирят на китара и да правят много красива музика. Някои не могат. Но всеки има тази способност в себе си. Както сме се научили да свирим на китара с пръстите, по същия начин, когато научим за ритмите на дишането, тогава ще можем да имаме контрол над ума си. Можете ли да ни демонстрирате нещо мъничко, частичка от тази техника? Да покажете на нашите зрители какво трябва да направят, за да синхронизират дишането и емоциите. Просто поемете дълбоки вдишвания и издишвания от време на време. И издишай колкото можеш по-бавно. Дълбоки вдишвания и бавни издишания. Това успокоява ума. Има най-различни техники в дишането. Също бих казал, че ако някой работи на компютъра си дълго време, очите започват да горят, да парят. Тогава е хубаво да се направят упражнения за очите. Затвори очи, малко упражнения за очите. Тогава се подобрява кръвообращението около очите. Тогава можеш да работиш 10-15 часа без да се изморяваш. Аз току-що се приземих от Индия с самолета. 18 часа полет. Изглеждам ли ви уморен? Изглеждате прекрасно. Изключително свеж и бодър. Още един въпрос. Обещах на нашите зрители да ви помоля да коментирате тежки криминални случаи от България през последните дни, които цяла седмица се разискват и с медиите. По един от най-светлите наши празници, християнски, Великден, бяха убити 2 млади момчета в дискотека, пред дискотека. Един бизнесмен беше отвлечен, ден след това друг. Този вторият все още е в неизвестност. Ние търсим всякакви обяснения тук на социално, на институционално равнище. А вие как бихте разтълкували тези печални събития? Когато има негативна емоция в човека и когато не си го научил как да се справи със собствения си ум, с тази отрицателна емоция, те просто избухват в подобни действия като тези. Така че напълно задължително да образоваме децата си как да се справят с гнева, ревността, алчността, завистта. Как да се справят с ума си, използвайки собственото си дишане. Това сме го правили, този експеримент, пилотни програми в много училища в Америка, в Индия, по цял свят. И хората също казват, дори в затворите, 200 хиляди в лишени от свобода са го изкарали. Този курс. Знаете какво казват лишените от свобода? Ако знаех как да се справям с ума си преди, нямаше да бъда тук. У нас зачастиха подобни събития през последните години, което означава, че има много натрупана негативна енергия у хората. И че трябва нещо да правим с нея, да я разпръсваме, чрез промяна в дишането или с други методи.
other methods. With the breathing, we have Да, to teach с the дишането трябва да научим децата си. It's very simple. Много е лесно, просто. About 5 days, 4 days, 5 days, 2 4-5 hours дни, each day. по 2 часа на ден, You can learn a lot about можеш your breath. да научиш много за And the дишането си connection between breath and the mind. и за връзката между дишането и ума. So what we call it non-aggression program. Това го наричаме NAP. програма за неагресия. And I would like all the teachers to learn it. Now, И също бих искал учителите да го научат UNESCO това has нещо. also started this program ЮНЕСКО in many също parts прилага of тази India програма в много части and на tribal Индия countries, и в страни от третия свят. so that these children, they get to Така че, know за да могат тези how деца they can handle their mind. да знаят как да се when they're справят so с angry and ума си, upset. когато са ядосани и разстроени. В